Здравейте, хора! Здравейте, фенове, приятели! Представям ви една много стара, дребна машинка с един чудесен някога процесор 2011-2012 година. Core i7 2600. Легенда. Sandy Bridge. Така ще сваля камерата от стойката, за да мога по-близо да ви покажа нещата. Видеокартата, която е поставена, е Radeon RX 6400 с доста куда ядра. Тук не са куда ядра, тук са си шейдери по-скоро. 768 DDR6 4 GB памет. Процесорчето, ето го, Core i7 2600. Класика на класиките, 4 истински ядра, висока частота, хипертрейдинг, 8 потока и доста висока мощност. Различни така дразнещи индивиди, биороботи, боти и така нататък, квартални философии, Анцук, академици, твърдят, че ето тази карта не на такава машина, ще бъде спъдната, ще работи бавно, ще забива, нали, там ботълнек ще има, тъй като тук е било PCI Express 2.0, нямало да може тази видеокарта да се разпъни нейната максимална мощност, пък и самата тази видеокарта, някои твърдят, че била едва ли не офисна, въпреки че тази карта е по-мощна от 70% от видеокарти, които в момента се използват в света, а поне 60% от видеокарти, които се използват, са или аналози на GTX 1650 в различните конфигурации, там дали с DDR5, дали с DDR6, едната е доста по-слаба, или още по-слаба от нея. Всички тези хора, които имаха скъпи видеокарти там от по-висок клас, ги използваха обикновено за биткоин, а не за игри. Така че с тази карта може да играете доста игри. Освен това, тази комбинация от процесор и видеокарта и графични точки в 3D Mark 11-16270 означава, че всъщност този процесор доста добре изпъва ламарините на тази видеокарта и тази връзка е доста добра. Но само на базата на един тест, нали, не може да направя анализи, направих тук различни тестове, включително 3D Mark 03 е това с невероятните 3530 точки. Направих 3D Mark 03 и по-старе 3D Mark-ови, защото, как да ви кажа, баба ви цял живот, нали, е играла на, нали, по-съвременни карти от тази. Освен това, когато говорим за игри, последните качествени игри излезеха във времена, където тази карта би била премиум клас. И с тази карта можете да играете на най-максималните настройки на най-актуалните игри в момента, каквито най-актуални игри в момента от 5-6 години не са излезли. Тоест, последните качествени видеоигри, когато излезаха, бяха за видеокарти като GTX 750 Ti. Нали, това беше масовата геймърска карта или нещо като HD на AMD 7770. И то даже с 1 гигабайт. Тук имаме 4 гигабайта. Тук имаме много повече ядра. Много по-висока мощност. Всичко тук е много, много, много повече. Така че някой да говори, че не може да играе игри, може. А това е 3D Mark 01 дори. 3D Mark 03. Мощността на видеокартата е много, много, много висока. Това са 3513 гигафлопс. За сравнение, една вградена видеокарта или видеокарта като 710-ка, 720-ка, тук достига между 400 до 700 гигафлопс. Гигафлопса. Тук са много повече. А в Double Precision тези 219 са повече от почти всяка видеокарта на NVIDIA. Така че с двойна прецизност имате невероятен резултат. Дори повечето градени видеокарти нямат тази функция да изчисляват с двойна прецизност, а ако могат, мощността им е 15-20, но не 200 няколко. Така, това е на Crytek теста, 9000 точки, много добре. Така че без проблеми може да играете във всякакви игри с CryEngine. Результатите в спеки от Perf и всякакви SolidWorks и Maya, Katia, 3ds Max са доста високи. Освен това, AMD не ограничават видеокартите си толкова, колкото NVIDIA ги ограничават, защото NVIDIA, когато продава GeForce, са супер скупени за професионални приложения, докато когато са във вид на квадро, тук резултатите са чудесни. AMD не се борят за това, затова са някъде в средата. Тяхните игрови видеокарти могат да покажат над половината от мощността на професионалните карти на NVIDIA. Надявам се, че ме разбрахте какво имам предвид. Така, ето, много високи точки в
това е последната версия на Specio Perf. Това е един групов тест, в който имаме 3ds Max, Katia, Maya, Siemens, NHX и SolidWorks. 91 фрема в секунда, въобще не е никак малко. В SolidWorks 3ds Max имаме 27, почти 30, също не е малко. Катята е с 46, Маята е с 170, Siemens NHX е 190 кадра в секунда. Това е предостатъчно за всичко, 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 всичко. Така, ако някой си мисли, че 3D Mark 11 е много стар, защото използва DirectX 11, ето ви DirectX 12. 3D Mark, последната версия, TimeSpy 3280 точки. Никак не са малко. Така. Това са резултатите. Върво? Това е видеокарта, която работи на това място. Процесорчета отдолу, всичко е тихо, всичко е стабилно. Машината HP Elite, нещо си, забравях какво е, 8200. И това е една от най-мощните видеокарти, която виждате, тази 6400, производство на гигабайт. Да, видях кутийката. Ето е там кутийката, да, производство на гигабайт. И за нископрофилна карта, която не изисква външно захранване, тук няма нужда от външно захранване, картата е просто перфектна, супер мощна, компактна, тиха и всичко останало. Да. Дори много нови машини, тъй като са доста скупени, не са направени от този висок клас с такъв процесор, с такава схемотехника, през тяхната шина новите машини не могат да захранят тази карта. Докато тук тя се работи перфектно, изкарала е всички тестове без проблеми, нито има сини екрани, нито недостиг на ватове, защото тук тази видеокарта трябва да тегли може би 70-75 вата през PCI Express шината. Докато много по-съвремени машини от това второ поколение, а това е профи машина от доста висок клас, не го могат това нещо. Затова там се налага или външен куплинг да ползвате, или задължително шината трябва да бъде PCI Express 3.0, 4.0, 5.0, нещо подобно, само и само да достигнете тези ватове, които има ето тази невероятна професионална машинка. И стига толкова приказки, показах ви резултати, всичко може да бъде доказано, което ви говоря. Защото приказките са си приказки, това нямало как, това нямало как да стане. Ето, пичове, показвам ви как става. Ако някой иска, взима същата машина, същия процесор, карта и показва, че тези неща, които ви показвам тук, няма как да станат, само че те си стават. Абсолютно всяка игра, залагаме тук пари, басове, поставяме и казваме, че всяка игра тук на този дисплей, който е Full HD, ще тръгнат без проблеми с комфортни кадри. Това е.